Как виждаме в мъглата? Когато сме в мъгла и не знаем къде да отидем, дали това е реална ситуация или метафора за живота и просто не сме сигурни на къде да отидем, то за да можем да видим напред в мъглата, ние просто трябва да направим една стъпка. И всяка една стъпка открива повече и повече пред нас. Разбира се, зад нас се закрива, но това няма значение, защото ние вървим напред. Колкото повече стъпки предприемаме, толкова повече може да се разкрие какво се случва пред нас. И дори да не е правилната посока, ние ще разберем това след като предприемем стъпки. Ако седим на едно место и чакаме всичко да се изчисти и мъглата да изчезне, то не се знае колко време ще продължи тази мъгла и най-вероятно няма да постигнем нищо в нашия живот или в момента, в който сме. Затова всяко едно действие е по-добре от бездействието. Затова започнете с някакво действие в някаква посока, в която искате да се развиете или да подобрите нещо, за да излезнете от мъглата.